Датите като 4 април ни носят спомени, които никога няма да забравим. Независимо колко ни се иска. Възстановката на събитията те кара да се замислиш за истинските войници и семействата им. Проектът има за цел да представи достоверно историята. Проведохме мащабна операция във Форт Худ, най-голямата действаща снимачна площадка в Северна Америка. За нас е привилегия да участваме в този проект. Представят събитията възможно най-достоверно. Дължа им го. Давам всичко от себе си, защото страната трябва да знае. Дългият път към дома. Премиера на 5 ноември от 21:55 по National Geographic.